Видеото за днес е насочено към храненето на зеленчуците и то да не спираме торенето и пръскането, въпреки че вече зеленчуците ни зреят. Напротив, тогава са най-уязвими и трябва да се грижим повече за тях. Продуктите на Митица нямат карантинен срок, щадящи са. Някои от тях само имат ден карантинен срок. Щадящи са, нямат остатъчни количества след пръскането. Продукцията ви е чиста и вие можете да я консумирате ден след като сте напръскали. Така храните семействата и себе си с чиста храна. Берете редовно, отстранявайте готовите плодове от растенията, за да може да ги освобождавате. Не ги трупайте да зреят на растението, то се тормози. Растението има достатъчно други плодове за изхранване, за наедряване, цъфти непрекъснато. Така че нека да го освобождаваме редовно. Всеки решава на коя китка ще прекъсне растежа. 6-та, 7-ма, 8-ма китка. Махаме върха на растението, за да могат вече тогава интензивно да започнат да наедряват плодовете. Тогава, в този момент, доматите започват да избиват култуци от всякъде. Възможно е от самата китка с навързалите домати да започне от върха й продължение на култук. Тези култуци редовно отстранявайте от растенията, защото те взимат силата допълнително. Вместо да наедрява домата, растението се грижи за култуците. Ако ги оставим, почва да пускат цветове, да връзват и така се натоварва допълнително. И не спирайте да торите, било то почвено или листно. Важно е за самото растение. Това важи и за доматите, и за краставиците. Ето тук се вижда как от самата китка излиза култук, който трябва да се махне. И така, торим всичко. Краставиците, доматите, пипера, патладжана, всичко, каквото е в двора, тиквичките, листно или почвено. В тези етапи на зреене и едреене, защото едните зреят, но другите нагоре пък едреят, е много важно равномерното зреене и хубавия цвят. Домата да бъде плътен вътре, да бъде на неводнист, да има повече сухо вещество, ако сте забелязали някой път на едни такива стои като на зранца, а не на воднист, на вода. Захарността му е по-висока в този случай, когато е на зранца. И така, това зреене, равномерното зреене, то зависи от калия, от калция, от температурите, от климата, от сорта. Липсата на калций, калий, високите температури, нарушената транспирация и неправилното усвояване на хранителните вещества. Това води до неравномерно оцветяване на плодовете. Правилният поливен режим също е много важен. Недостигът на калий и магнезий причинява шарването и белите жилки във вътрешността на плода. Недостатъчното количество на калий води до нарушаване на затваряне и отваряне на устицата, загубата на вода чрез транспирацията. И това допринася за неравномерното оцветяване и тези жилки, които се появяват вътре в месестата част на домата. В
повечето случаи калият в почвата ни е достатъчно, но има нужда от минерализация, за да може да стане всъщност недостъпен за растенията. И тук на помощ идват микробиалните торове, като Ground Fix и Xorian, също така и MycoHelp, които минерализират калия и фосфора, правят ги достъпни, освобождават ги и ги поднасят на растението и му казват: хайде, започвай да ядеш, да се храниш. Съдържат микроорганизми, които са калий и фосфор мобилизиращи. Могат да се комбинират с калиев хумат, който допълнително ще подхрани растенията, ще бъде и първоначалната храна за тях. Такъв продукт се казва Buffalo. Комилат Grow също може да се използва в този случай, в комбинация с Groundfix и Xorian, разбира се. Като минерални торове могат да се използват за почвено приложение. Диамант с повече калий 15-5-30, Фолигрин 12-12-36 и не на последно място Доктор Грин фосфор и калий. Там имаме само фосфор и калий, съдържание, което ще направи домата по-голям и по-плътен. Не на последно място, най-новите торове на Амитица с нова технология, Наноферт нанотехнология, Наноферт 13045 и 05234, до 5 пъти по-бърз резултат спрямо другите торове дават, 5 пъти по-бързо усвояване на хранителните вещества през листата и корените и с много по-малка доза от всички стандартни торове. 100% разтворими, с минимални остатъчни количества и без съдържание на хлориди. Усвояват се на 100% благодарение на наличието на микробиални екстракти, които са специфични за всяка фаза от развитието на нашите култури. В случая фазата на едряване и зреене, затова казвам 13045 или 05234. Това са азот, фосфор, калий. Съдържанието на активно вещество на азот, фосфор и калий са тези цифрички. Дозите са изключително малки, от 200 грама на декар за почвено приложение и от 20 до 50 грама за листно приложение. Това е на декар. На 100 квадратни метра от 2 до 5 грама за листно приложение на 100 квадрата. Изключително малки дози с много голям ефект. С много бърз ефект. И това се вижда от доматите, които ви показвам в момента. Изцяло торени с микроорганизмите. Разбира се, есенното третиране, пролетното третиране на почвите, които ще ги споделя в другите видеа. Следващото видео ще бъде за листното подхранване на доматите. Следете го, следете ме и до края, тъй като ще има и есенно третиране, и соларизация на почвата, така че гледайте видеята, следвайте, харесвайте, коментирайте, питайте и се грижете за себе си и семействата си с използването на биологичните продукти. Наистина домата е уникално вкусен, здрав и едър, равномерно оцветен и с много добро качество. За тези, които изгледаха видеото до края, в сайта на Амитица могат да ползват код за отстъпка VESI10. Сайтът е amitica.bg.